Сега къде сме? Кладница. Не. Ами... Влада е. Ами, еми Влада. Да, е, къде ще караме? Към Кладница. Към Кладница. Значи завъртехме го от Кладница до... Тук 10 км, 82 метра ги дава изкачвам кръче. Идеално за един час с... Какво темп? Средно? Да. Средно. Твоето си е бързо, аз не мога да стигна на те, ако не са бабуните. Ама идеално за... Сега ще видим колко. Абе, 2 часа го сложи. Сега с почивка са толкова, около 2 часа. Идва, спираш, няма хора, газ. Уй! И си капитан на кораб. Позапотила съм се. Айде. Леко потната си. Потнава си. Да, лятото. Да, да. Си е риба. Риба, мат. Еми, риба. И така. Ей, колелцата. Тръгваме от Владая към Кладница. Точно 10 км. 80 метра денивелация, която ще ги пуснем надолу. Съответно, ще фърчим. Евентуално. Сега ще видим. Ще карам за душичката да видим как ще се вижда. Оооо, нещата. Ох, обаче клоните си наказват. Тук вече се усеща, че съответно си е по-бързо надолу. 10 км. Отиване, 10 км, връщане. Перфектна тренировка за 2 часа. Оп. Има един-два участъка, където евентуално мога да се бута. Но те са... Не са страшни. Толкова мога, батко, да си направиш жертвоприношение. Централно да се намериш. Ето, душичката почва да дава газ. Я да видим тук това как се прави. Оп! Как не можем да пана? Магуста дървото. Тук как яко мерише на... Да. На Борова гора. Сега ще стигнем на другата кал. Която сега в момента изсъхнал, защото преди 2 седмици идвахме и не беше. Но екстра за те тренировчица. Се надишаш на чист въздух, развъртиш 20 км. Кът за сложи го половин ден, е идеална пътека. Нямаш качване, нямаш нищо. Та малко как си стигнеш, нали, до Кладница, ако нямаш кола, често казвам нямам, охо, често казвам нямам представа как се стига с градския, дали е окей, дали не е, дали има въобще, но няма да е, ама, но с кола е пукънка, защото завърташ. И си ти. Его сега някакви хора, значи тук е много малко хора има, то това е плюс. На идване срещнахме може би 10 колоездачи, 3-4 туристи. Ето ги другите. Здравейте. Здравейте. Ей, здравейте. Привет. Аз са едните, сега навръщане гледам. Защото то колоездачите според мен, защото са 20. Те ще бегат повече надолу и няма ни срещано в обратната посока, освен ако
не са решили някаква схема и те да правят като нас. Газ, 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 тук газ трябва некъде, газ въобще е. Добре, хубаво, друго ячеше. Бате, тук не мога да завърта, заклеям се. Пах ти кота! Иди! Изправи се, изправи се! Там да опаквам. Еми има някаква, ама е. Сравнително лек. Ами има мета. О, тя си мета. Значи ако не си се накалял, все едно не си карал, бат. Въпреки, че ако мога да не се каляме, добре, ама то си е част от играта това. Особено на пролет. Сега дъжда е друга бира вече. Там нещата са си други. О, мишичките минават там. Драпнаметър е. Не дам газ да стигна, така ли се получи? Добре. Чай тук да не серес. Плюка му. Ой. На чат пат си се чува спирачката, като я намести му някой ръб. Диска. Как търка. Оп! Втори туристи. Нетипично. Хайде. Те маги. Видехме на отиване. А, ето тук карта. Аз обаче ще минем тук. Ти събираш клоните обаче. Без очила не е добре да се кара. То където и да било без очила не е добре. Аз съм лесен човек. Съм си с бинокли прямо. Нямаме през тунелчетата. Ма тук е яко през тунелчета. Идеален маршрут за начинащи. До душичката. Деца също. Чукер. Както и за напред, нали? Защото тук мога за крос-кънтри да си даваш газ. Да си тренираш. Тук минаваш. От тук. И тук просто си. Абе, просто си, те клони са гадни. Просто си го бутни. Опа, не. Се наместихме. Втори път ме пускат. Екстра. Хубав ден. Човека го върти най-вероятно, да я знам. От вода до кладница и от кладница до вода. По-добрия вариант е този, дет ние правим според мен. Ай, в кладница там си спираш. Кът пич, ако имаме стенце. Да, тук е леко каменистото. Това е един участък от колко 100 метра бар. Макс. То каменисто. Силно казано, но да, на фона на целия маршрут
си е каменисто. Ево, тук съм си се. Ево, ние го върхнахме. Кажи реч, половината за 20 минути. Да, навръщане си е. 35-40, зависи от темпото, мога да го върхнеш и за 20 минути по принципа. Ние си караме колко си можем. Направо ще ги се покая. Много е добре. Много е добре. Годните. Пак муха. Протеин. Bear Grylls. Оп, още не. Въртиме. Вече почти 6 км минахме, още 4 остават. Сме в бързината. Дум-дум. Абе толкова. 2 часа с почивката. Даже ние ще около 2.20 ще на голяма почивка направихме ние го. На тревичката. На листата също. Охо! Чукна ми огледалото, мадам. Бегам! Бегаш! Ще те обадим на куките. Да дойдат с BMW-тата новите. Да те повозят. Давай, карай, що не караш? Здрасти. И това е пътека с малко трафик. По принцип. Здравейте. Здравейте. Чакай, май го вде. Ама няма значение. Благодаря. Здрасти. Айде да. Мъп. То си е натоварено от колездачи днес. Да, кола няма толкова колко колездачи. Но пак е... Ядва се. Ядва. Те само още повече ще почват да излизат. Като ти съхнеш, о, нали знаеш, има такива дет као. А-а. И мен ме кефи. То си е... Част от приключението. 17 км, почти 3 км. Остат. Идваме тук към... Мисля, че единственото мостче. Хайде, взимай го, то е лесно тук. А, така. Е, това е газ тук да си скачеш. Е, това. То тук свършваме, тъй че долу е пътя, не? Стигнахме? Как беше? Като обаче между очите? Имам ли? Дим! Да. Добре, калнички сме. Ама... 10 км... Колко? 2 часа и половина. Го сложи. Да. Супер е. Да, въртене е 20 км, 10 посока. Пушка. Оферта е. Другия път ще го поробваме сутрешно. Ще снимаме да видим сутрешно как се получава. 6.30 тук като откачените ще кацат. На хладничко ще е много яко. Ай,